Пашка пристигна в колета от Москва. Анчето мигом я взема и открива втора в корема й. Във втората, трета, и разбрала играта, със смях ги отвърта. Във втората, трета, в нея четвърта. В четвъртата, пета, в петата, петата вече не се развива. Анчето гледа и смехът ти изстива. Вече са 5, не може без чет, казва ми аз. Представи си, че таз, твоя матрешка така продължава ад инфинито да се размножава. Ще се получи цяла държава от такива красавици в шарени роби. Накрая по-дребни дори от микроби. Хайде, стига тъга, нареди ги сега. Тя ме гледа послушна и през плач ги нарежда. Една плътна матрешка, една мъртва надежда.